Здравейте, казвам Данктър Бос. Не бързо. Здравейте, казвам се Данктър Бос. Днес ще правим една, не една, доста реакции, но некое да е, ами, не копирам, че е светло. Еми, ето това продължение, Матлип се казва, и сте гледа си го. Аз също имам да започваме с тези, или са забавни. Ето ме такъв, както пожела, ето ме такъв и пред теб стоя, аз съм онзи им още на адреналин, аз съм звери, ставам неукрутим, аз съм пожелната. Това е яко. Това. Много яко, много яко. Някой иска ли? Не, аз не считал. Що е? Тая вечер. Дали затоли сме се събрали? Да пушим, да пием. Са на друсаме на лбу. При жените са гладна. Това също ми харесва. Ей, Гуце! Кое? Я кажи пет. Не. Пет. Снете ме. Да не го ядеш на маза смет. Слаб си на Fortnite. Тъпо е. Баща ти умря. Щото му свърши ракията. Щото му свърши ракията. Знам, че ми е малка пешката, обаче от утре вече почвам да я правя голяма. Че ти пешки има си? Пъм? Ей, гъци! Да? Да, я кажи тутка. Тутка, майка. Тутка. Майка ти е без путка. Синко, гледай се, баща ти кричи, че са правил. Синко, гледай се, баща ти кричи, че са правил. Това малко ми е скифи. Знаете ли как се нарича футболист, който не може да лита? Роналдо. Роналдо. Мамо, че знаеш кой кръско? Ляв десен, гледай как се прави. Мамо, че знаеш кой кръско? Абе, леле, ела, виж, има на висва водата. Ела, виж. Ето го. От кацак? Мама, кацак? Деба, туска, деба. А, боли, майка ти, бе. Да те боли, да ти е, бе, мама. Абе, леле, ела, виж, има на висва водата. Ела, виж. Ето го. От кацак? Мама, ти, деба, туска, деба. А, боли, майка ти, бе. Да те боли, да ти е, бе, мама. Чичи. Абе, леле, ела, виж, сима на висва водата. Ела, виж. Ето го. Кацак? Мама. Кацак? Мама ти. И Наско? О, я кажу 15. Кой те ба, признай се? Тупо е. Повече няма да лапаш чората на Даниелчо. Имитатор. Вече няма да лапаш чората на Даниел. Но ме изкефи. Вече ме изкефи. Няма ракия! Сега ракията свърши. Няма ракия! Е, Патрик. Кой е? Я кажи въртолет. Въртолет. Баба ти лечи с газа на пръв. Аз знам гум. Как спани? Как спани? Какво казах ти, че има дълги уши като моите? Друга какво е, че има дълги мъщец като моите? Не познавам, такъв, сори. Отива иски. Знаете ли какво е мъжкото здраве? Не. Чеки на ден, на чеки на ден. По една чеки на вечер в лигото. Ти ма скеф. Знаете ли? Лехава! Не, тъпо. Е, Шишко, кого е? Кажи 15. 15.
Който е бъл признал хуйка. Сега ще прочетем малко коментар. Може ли този клип да събере 18 сърца? Не копира е пишлеме такова. 15-6 плюс по-български. Кво по... копираш бе шати мамата? Ауе, ей, шишко, але, але. Ей, шишко, але, ей, шишко. Ма той, ма то, майче, ти си шишко. Който гледа анимационно филмче. Сто копирано. Ха-ха, копирач. Педарасен. Какво е педарасен? Педарасен. Добре, копиеч. Що копираш от мен? Той е... Той е радо само копира, ве. Е, Шишко, кого е? Кажи 15. Който е ба, признай си! Това е последната ми останала ракия. Няма да ми стигне. Бе, пиано. Само ти трябва да я помиришиш. И вече се пиям. Да живее, младо! Живете! Не. Живам за царевица, но обаче ни хванаха. Бягах из купривата и се измъкнахме накрая. Щяха да стреля с пушките, прескачаха му крачите. Живам за царевица. Е, гъци! Да, я кажи 5. 5. Тъй ще имам самолет. Аз съм слаб! Кажете, как станахте толкова слаб? Еми, много лесно, просто не съм тън да играя, защото аз не мога. А и плюс това меси много ме превъзхожда и не мога просто, не мога да играя. Аз съм кут с звата крака. Това е тъпо. Забранявам ти да лапаш шурата на Иванко. Какво го е гледал, най-яко нещо се тетва. Чакай леко да е стресно. Оле! Много... Чакай леко да е стресно. Оле! Майко! Чакай леко да е стресно. Оле! Ехо! Има ли някой? Знам ако си маха моето, просто искам да викам дали ми харесва или не ми харесва. А пак няма хартия. Това ми харесва. Това е някакъв доктор глас. Казва, че днеска вече не си болен и можеш спокойно да ходиш на училище. Това е яко. Пенке, слънце мое, обичам те. Лека нощ. Скъпи, купи ли днеска уния червени обувки, които исках? О, забравих. Какво? Не ме интересува тази вечер къде ще спиш. Утре не се прибрай без обувките. Пенке, слънце мое, обичам те. Лека нощ. Скъпи, купи ли днеска уния червени обувки, които исках? О, забравих. Какво? Това е ще. Мама, ще там чалка певец. Да не чуй баща ти. Мама, ще там. Не дей. Не дей. Какво е? Тате, котето ми. Не се спук. Тате, котето ми. Не се спук. Не се бой си, не се взема стълб. Тате, котето ми. Не се спук. Не се бой си, не се взема стълб. Ей. Това е тъп. Защо лапа чурата вчера, бе? Аз забраних ли ти? А? Забраних ли ти да лапаш чурата? Пичо, защо лапа? Пичо. Софийското метро! Софийското метро! Има пак наводнение! Бързайте! А, кой е то Посейдон пак? Не бях аз. Ей, Шишко, кой е? Я кажи домаче. Домаче. Ком да таклачи? Ако те обичам, ще открада. Ей, към ми попречете.
To nie jak. Je, a ty si kazaš Dennis. Majka ti ima penis. I kažeš sednao. A šta ti, ti večer gol u tepe legnao? Je, a ti si kazaš Dennis. Majka ti ima penis. I kažeš sednao. A šta ti, ti večer gol u tepe legnao? Хайде, Поли, какво се носиш като народна песен огъдня? Побързай! Ау, какво направи? Хайде, Поли, какво се носиш като народна песен огъдня? Побързай! Ау, какво направи? Хайде, Поли, какво се носиш като народна песен огъдня? Побързай! Ау, от началото! Хайде, Поли, какво се носиш като народна песен огъдня? Побързай! Хайде, Поли! Бе, да скъв. Хайде, Поли, какво... Това е тъпо. Ей, мате, ще изям. Бъди готова. Знаеш как ще впечатля. Ей, мате, ще... Това не. Само кучето. Заради кучето задам. Мишо, хайде ставай, проспа се целият ден. Какво ще макия? О, кой часа? Еми, 7 часа е. Офа, ма толкова рано, ма. 7 часа е, чуйте как го казва. Мишо, хайде ставай. Сега от малък ще ви направим рапър. Хайде. Джан? Джан, Джун. Глей, как се прави. Ей, ти също макива. Лело, дебела си, дебела е майка ти, бе, свиньо. Лело, дебела си, дебела е майка. Да вижда цена плащ, пълне са цици. Гошо, майка ти дебе слез от тук. Ти но макива. Да вижда цена плащ, пълне са цици. Гошо, майка ти дебе слез от тук. Дай ми топката, моля ти, батко. Няма вече, моя ще я продам за чеки. А ще ти ги пия, ма уте, моля ти, дай ми топката. Това е яко. А ти спи да помете майка. Всички имате тройки. Вата пум. Не, това е яко, не му се. Не мазвам това. Е, това вече... Мамах и вярда ми какво да компютъра. Ще ви изкажа сега. Ах, леле. Трябва да правя, какво трябва да правя. Трябва ти Майнкрафт.